свободно, затова е по-бързо да излезе и след нечестието, а хората видяха това и не разбраха, дори и не помислиха, че благодат и милост има за светиите му и промисъл за избраниците му. Да рече всички. Благословен си Господи Боже мъчите ни и хвално и прославено да имате во веки амин. Да бъде Господи ми остави над нас, според както се уповаваме. Благословен си Господи на очима на Твои наредби. Благословен си Владико разуми чрез Твои наредби. Благословен си свети и просвети ме с Твои наредби. Твоята милост Господи е вечна. Делата на ръцете си ни застави, на Теб подава хвала, на Теб подава пение. Теб слава подобава на Отец и Син и Светия Дух. Сега и всякога и во веки веков. Амин. Изпълни вечерата си молитвата Господа. Господи помилно. Защити, спаси, помилуй ни, запази Боже с Твоята благодат. Господи помилно. Цялата вечер да бъде съвършена, свята бъде безгрешна Господа да проси. Закон Божий,
Nașii.
Pred tebe
Покажи.